Нямам стак на токио. Това е мега плеева ситуация. Нямам стак на токио. Много лош лут. Отвратително. Езрела го изигра. Мега бат това. Яс също. Опитах се да предикна Влада и Влада ме изтри. Тежки са на едно, не мога да го направя. Между другото си един от най-гледаните лига стримери. Хиждания си на около 5-6 място. Верно. Да. Никой ли не гледа лига вече? По-скоро всички гледат най-големите. В смисъл, примерно има 5 човека, де са с по 10 000 и всички останали са с по 1000 и под 1000. Бале. Няма средно големи стримери на лига, нещо такова. Или са много големи, или... е така. Ай, те лигата най-много я гледат, когато има турнири, тя по-скоро се играе. Е така, влизаш, гледаш за малко и докато не влезеш в игра. И спорца. Да, да, да. Те имат всеки ден турнир, като казирчи. Ами ми направиха си го Riot. Да, да, не, това е... Много мраза китайската комунистическа партия. Много мраза това, че трябва да имам Vanguard на компютъра. Те заради китайците ли го направих? Не, а то е root level access spyware сме се стига. Е, да. Всичко читам. Бях виждал Trundle Jungle, не знам как работи да ти кажа честно в момента. Trundle Jungle? Идва, фърля пиларите, пребия на десно копчите, загълнва. Как работи Trundle Jungle? Ма не, чудно ме дали мога да го инвейдам, къде мога да го бия, на такива работи. Тук мога да натисна малко. Давай. Чай да мина озера обаче. Те ме видяха, зато играят така. Той ще го бейтна. Опс, ай. Ghost, да го гоним? Гост, естествено. Куси. Маха се. Ма, цели ми е ноги. Не, чистим го, ти се махам. Натискай. Ти го уби! А, не, аз го убих, как? Че, средба. Кво бе? Реда. И че той те реда повече го бърна от сигнайта ти ли ко? Не, ама, както стакнат тиковете, нали знаеш? 100% съм губил на ноги. И виж какъв си умен да такова ще предръжиш лейва. Не да придружава. А, не ти вземеш голда, бе! О, боже! Аз мислих, че пазиш да не го спрат, да не е така фризват. Не, в никакъв случай. Просто ръкова ми е инстант на този герой и няма нужда да... Да ръковам от самото начало. Иначе, какво ще им направя? Между другото, преди известно време спечелих брутален 2 в 1 дуел с Юми. Чат, има ли го някой тоя клип? Мисля, че беше един Twitch. Където един я го пребих с дясно копче, другия го пребих с unnamed Q между миниените. What? Да бе, буквално мисля, че бяха Pike и Twitch или нещо такова и се бие едно в две с тях и те ме гонат. И един я го пребих на аутоатаки, а Ада Керито му сникнах между миниените обикновено Q. Ама чакай, това не е под тавър. Беше близо до тавър, но не беше под тавър, да. Ага. И просто си ги искам. Да. Ама аз правя супер много аутоатаки с Юми. Ние като се сбием, ако знам, че нямат immediate crowd control, слизам, аутоатакам ги и в момента, в който мога да ме убият, бягам. И съм антаргетъл. Ага. Много е силно това. Аз теоретизирам, че мога да се играе Юми топ лейн, между другото. Или, е, те го или играят, на соло лейн. Ама те го играят за Jitsen Giggles. Аз теоретизирам, че мога да се играе legit. Айде, лягай, батко. Има даже билд с Hearthsteel. Full tank, Yumi топ. Да, идеята е, че в момента в който дойде джангора имате най-силният ганг сетъп. Не, да. Кога направи това на топа и сквагин? Бати звер. Трандала. Ами аз играя за дракон, то няма квадро. Аз съм в момента левел 5. Но честно казано, не знам дали има смисъл да свичваме.
То трябва да е дед. Зависи дали има флаш. Няма значение какво има и какво няма. Добре. А нали флаш на току-що като го гангта? Как ще има флаш? А не, аз говоря за Влад, защото ние убираме Влад. Аз мисля, че за Влад ме говориш. Не, и си пахме Джина. Да, да, видях, че ви го бихте. Джина на десно копче. Буквално на десно копче. Няма да мога да игра с Драко. Значи, абсолютно искрено смятам, че Юми е най-силният съпорт в момента. Обаче, хората много ми се смеят, като кажат, че Юми е супер труден герой. Не мога да си го представят. Защото хората са слаби на съпорт, изобщо като цяло. Днеската това си говорихме да с момчета, че съпорт може да е хем най-трудната, хем най-лесната линия и всички до 500 са супер слаби на съпорт. И затова линията е useless, мисъл, в повечето случаи, почти всички игри съпорт. Аз съм до 500 и не мисля, че съм супер слаб на съпорт, просто съм стар, не да и така. Идват ми, помогни ми. Вземи го бе, човек. И бах, ти лошия човек. Добре, загуби се от ебал съм тук. То трябва да е дек. Човек, всяко Юми Q е пик. Всяко Юми Q е пик. Оп, нами. Ау. Малек. Ау, вземам те с тебе, копаленце. Секс. Другия път, най-страх. Се отказва от живота ли, копрена ми? И убих ти джина от бой ли? А, да, тя се отказва. Не, бе, аз ти казвам, всяко Юми Кю е пик, като имам адекватно адаке. Ау! Лошо ми стана. Колко АП имате? Може да се играе за мо. Миджак си има Magic Damage, Trundle ута му е малко Magic Damage. По принцип не е мал, а такова, Jack Shaw. Четвъртия айтем. Искаш да играе Jack Shaw? Не, казвам ти, че по принцип най-добрият дефенсив айтем в момента в играта е Jack Shaw. Ако имат много Magic Damage, Кани Крукер, ако нямат много Magic Damage, Jack Shaw. Тебе не е ли най-добро Они дед ми дава бонус шилд и бонус хил, Spirit Visage? Не, най-добрият айтем с мен е Jack Shaw. Защото аз ти дам много хил и много шилд и за да бъде то хил и шилд използван ефективно, трябва да имаш ефектив хилд. Всяко едно армори, всяко едно Magic Resist в лигата ти е равно на 1% ефектив хилд срещу Physical Magic Damage. Тоест, ако имаш един инвентори слот, в който слагаш хилд, армор и Magic Resist, това е възможно най-добрият айтем, с който скейлваш юмито си. Къде е си? Окей, но проблем. Е, т.е. Dead Dance и тая пикня и съм непобеден, това е скрикаш. Общо взето, да. Точно това искам да кажа. Единственият проблем е, че ще остана без мана. Защото хикарим няма да виж. Е, зрела как си изпуснал от... Бе, т.е. как всеки път знае къде съм, бе? Тъзе, лъгъзе. Тъж май ще мърча. Ей! Съм мърф! То ще утва ли? Той е лут нашия човекът. Ти виж какви работи прави. Не мога да издам. Правяме словата от сега. Той ма ти пидува. Не мога да вече. Дай да портват ми ще ни убият. Оу, бесен! Ей, какви доджи, бе. Вика си стадио. Няма да избягам. Не мога да избягам. Аз няма да мога да го доджна. Ау! Ау, дали няма да можеш? Ще умре. Почти избягах. Ако имах бутуш, ще да избягам.
Бях до тебе, да. Аз съвсем малко. Какво прави този трендов? Какво правиш там, бе? Болен мозък. Ле-ле, този е луд, бе. Отиде да изфарми, да проксва. Ле-ле. Хората в тази игра съвсем полудях. Сега, аз ще фана соло бот, защото Лейва ни... Да, няма проблем. Лейва ни е преебан обаче. А, не. Лейва ни actually е добре. Лейва слоу пушва към нас и ще мога да го фризна. Ма ще мога да го фризна много тънко. Дяхме да убим после. Играе много лошо. Чак се ме мрази. Дали не е някой фенче? Дали не е? Ей, ти фенове ли мислиш, че имаш, Степанаки? Не бе, не бе. Те, нали, те дето нон-стоп да следват са феновете. Не следва нон-стоп, значи е фенче. Така им викахме едно време на това, който та бейбиситва или така ампи фенчета. Насо се е тютнат. Насо се е пребит на куче. Заклан, пребит, отрепан, изчукан, наебан. Охо, 10 ларда. О, не, това няма мосте. Да спомня, чата с H. Каква? А между другото, Юми дайвовете са най-силни дайвове в играта, защото съпортът изима Търет Агро с ул, детачва се, продължава да те хилва с улта, седи на ръба на Търет Агрото и в момента, в който е секюрната работата, излиза просто от Търет Агрото. А, да, това да. Колко това, са дискъстинг Юми дайвовете? Това абсолютно. Как те уби това? То сме на 3 милиард демидж. Губим първите арда, знаеш. Не, бе, взехме. А! Боже, ви сте най-добрите. И назехте го на... за секунда преди тост или нещо такова. Йеп, оф, това много ме дразни, бе, човек. Ще ма шот на дракона. Той е няма... мега дед. Той плашна. Той ни е май. Ну да. Панаха ми много толкова така. Ти какво правиш там? Моля се да му убият. Няма да лъжи. Нас не издавихме. А е Чейс. Аз не мога тя много, че няма HP. Не мога вляз, няма му. Или? Няма проблеми. Давай, давай стеш. Как ме пана! Ах, твоята кожа. Ами аз съм сети, че там трябваш да дожда настрани. О, изпусна си абилитито. О, не ме изпуска. Вау! Къде е флъшното, бе? Той е пиян, бе, бро. Е, опита се. Ма имаме виждан. Това е много, много добър флъш. Голям флъш, бе, ще. Имаме 9-2 зрела, ама по чата не са не играя да кери. Нищо, шътнахме Влада, трейднахме, взехме Infernal, имаш хубав сол. Оп! Това е... О, добре. Това е Джакса, който е на астероиди. Нещо, погабрихме. Той се щупи. Погабрихме го. Той си лесни телепорта. Човек, бота има 3-11. То ниджина не го да оставяме да играем много. Давай да цепим хера.
тук съм... съм малко фоговор. Няма мулт, по принцип. Не дей да скачаш. Играй бавно. Чогата също трябва да бакне. Той е фан, обаче намито и иска да я бие. Това по принцип не е лошо, защото тя е на фланк тук. Много добър фланк. Аз ще фана тръндъл. Ето го. Аз ги кътнах и се наебах. Като нуб. Ааа, ще го оцеля ли бе? Вадате. Аз бягам. Уууу! Леко съм го дошли. Херот, моля се към. Много е страшен това. Но май няма да мога от такова. Имам екзост. Идва. Дали ще мога да го хил на това. Ще ще да няма страшно. Нямам смайт. Опа, едно, две, три. Бегам, бегам, бегам. Бягаме, бягаме, не, то си няма да бъгаме. Си взема камъните и се бакам после. Нас са ни обаче. Е, той е винаги. Трябва се едно имам Redemption. Охо, охо, това е много добре. Охо, фанахме ги, фанахме. Охо, това ме спе. Да, да, фащаме ги още как. Прах намито, той е сам, той е сам. О, те се набутаха много добре. Обаче съм гърмя майне. А не, той не ме е фанал сут. Държа си кюто. Държа си кюто. А така, ще чета, ще чета. Така, държа си кюто. Давай, стъпанаки. Добре, доджвам го. А, чакаме, чакаме. Окей, няма, няма. Не, не мога да продължа това. Добре. Дракон, можем ли? Тук вземе, да, да. Само да вземе блюд, защото няма да ми стигне мана. Буквално в джунглата не ми стига мана. Това, трети дракон ли? Аз ще остана да взема Симба и ще скоча с това. Бластваме. Ма ние всички го имаме. А, то 20 минута минава. Холи. Да. О! Пусках с нея първа наша. Да. Тук де-факто могахме да цъкаме и Баран, между другото. Ама добре, не са соло кю играчи. Да, е, тук са с цял отбор, да. Много е скъп тей ден са. Стефкича по компилациите изглежда лудичък, но сега като го слушам си мисля, че просто би останал жертва на обстоятелствата. Просто съм бил 7 часа на стрим и нямам нова енергия. Мест след всеки стрим и съм като изпържен. Стефки, че остава всичко на масата. Та, мога да е гръмна. Мога да е гръмна. Ай, да е как изгриф и... Оп, тази дед. Не, Джак се и той май. Обаче аз май ще отида с него. Не. Идеок, аре, цъкаме Баран. Бавно покрай, покрай Влад. Оп, не, а да мога ли, да. Мога ли, нямам хил, нямам HP. Имаме дракон, а имаме ред, обаче нямам... Обаче губим, губим база? Да, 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 аз губим. Дали няма да ме фане, лошко. Оу, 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 няма се, не знам файта ме. Да, естествено. Он си ме. Страх ме, бавно искам да го играя, искам той да ги полкне, защото мога да ме ланшотнат. Айде Барон? Ето тук Барон, да, 100%. Да, да, 100% Барон, не, не, о, не, тролят, тролят, не мога двамата. Давай, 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 наши се бият, наши се бият! Да се бия към тях или? Еми, добре, цъкай Барон. Еми, върка се. Аз мисля, че таком. Да отида към Барона. Нямам стакнато кю. Това е мега плейабл ситуация. Нямам стакнато кю. Много лош лут. Отвратителен лут. Езрела, Езрела го изигра мега бат това. Яс също. Опитах се да предикна Влада и Влада ме изтри.
Тежки са на едно, не мога да го направят. Чурята, има ти типи? What? GG? Айде. И он е на едно. Упс. Е, барон. Идва. Изиграя го много още във файт. Няма проблем. И те, и те изиграха барона много лошо. Здрасти, Тори! Иска да ме прави за фустата. Дей, дей. Насоса 1.11 между другото. Ама 20 опи не му пука. Познай кой е пак у мен. Не бе. Оф, човек. Директно. Влязах. Спасих Насоса. Това е много хубав файт за нас. Това няма, няма начин да го изгубим. Това го цъкаме задължително. Добре, няма лошо. Секс. Секс, ама ако ме изснайпи това, какво е секс? Аз ги изснайпя тях споко. Сам Юми снайпер. Аз правя драко. Чукайте ги там. Юми снайпер. Та. Гледаш ли, Стефкич? Какво? Това рядко става. Ти имам 402 ability power. Ааа, в чата ли? Аз не ти кажа, че съм мютал и не виждам. Абе, как всички? А, 29 ability power явно дава баран. Да, да, да. Или синия бъв, кой от двете? Синия бъв вече не дава пе. Поне така си мисля. Пак кой знае? Тук го изгледа. Аз пазя пак. Е, бах ти пиковете. Е, бах ти пиковете. Те не могат да убиват. Игнайтнаха чогат. Игнайтнаха чогат. От всички, които можеха да игнайтнат. Ще го убия споко. Браво, Стефи. Та, на секс. Ново. Опитах се и трите да ти ги открадна и трите на успех да ти ги открадна. Не слуша да е. Квадра. Ама не е квадра, бе. Е, нормално. Ей, аз каква квадра направих с Юми, къде беше само дъбъл кил. От четирима убих петима човек. Ма само втория и третия ми ги изтакна като дъбъл кил. Мале, пента кил с Юми, това е инсейн ще да бе. Да, да. Никакъв шанс, никога. Пак по-дъл. Ех, е! Дает найс хиляди юми девич, та игра. Дай.